Марко Семов е изследовател на българската народопсихология, професор, общественик, писател, защитник на много национални каузи, участник в тях, инициатор и че остави в наследство 60 книги, незабравими за българския читател, Япония като за Япония, Баба знае 2200 и така нататък, плюс интересна публицистика, разбира се и изследователски трудове. Показвам тази, която направи Ивайло Христов, Марко Семов, Паметта на съвременниците. Споменахме кой е той. Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно във второ студио на телевизия 7 дни. Предстоят ни 60 минути, 60 минути, в които ще разговаряме за себе си. За това, какви сме ние българите, каква е нашата душевност, какво правим, за да променим света около нас. Точно един ден след националния ни празник, усетихте ли го? Ако сте стояли вкъщи и гледали телевизия, слушали радио, сигурно. Ако бяхте излезли на улицата, едва ли. Малко срамно ми беше за това, че на издигане на националния флаг пред постоянният огън, пред свещеното място на България, дипломатите бяха повече, отколкото софиянци. Да сте видяли знамена по софийските улици? А знамена има. Спомняме си ги от посещението на Клинтън и посещението на Путин. Някой ги забрави по складовете. Дали е общината? Дали е този някой, който би трябвало да се грижи за душевността, за тази душевност, за която премиера в словото си по случай националния празник, каза, че българите са богатството на нацията. Когато говорим за богатството на нацията и когато правя пред вас така седмичните си откровения, няма да пропусна в началото на или края на миналата седмица, датирано с нашето предаване, един плакат издигнат на стадиона в Ливърпул. На огромен фон, зад вратата на Левски, сигурно всички сте го видяли, върху националния ни триборник, с кирилица беше написано «Шумен мрази ЦСКА». Многократно показва. Хора от Шумен платили си пътя, отишли там, занесли плаката и издигнали го, за да съобщат на света, че Шумен мрази ЦСКА. Ще говорим и за това в предаването. И за още нещо, което по-скоро буди недоумение и тъга. Може би сте пропуснали в емисиите от славните речи, че този, който градеше Кръстова гора, този дядо Васил, който много хора обичаха и зачитаха, вече го няма. От един самотен родопски връх, железен кръст, параксис и барака, с огромна вяра, чутовен труд и упоритост, той сътвори магията на Кръстова гора. Той градеше Кръстова гора, пазеше я с надежда, с вяра, с любов, пазеше това парченце българска земя, защото знаеше, че българите, които живеем върху тази земя, имаме нужда от Кръстова гора. Дядо Васил го няма. Дядо Васил беше поискал да бъде погребан до черквата, която построи на Кръстова гора. Само че един владика се побоя или пък не поиска да възнагради този обикновен прост свещеник, да му даде тази всенародна любов като към свещеник и към българин и нареди, че там не може да бъде погребан. Беше погребан в черквата Свети Илия на Речински бани. Два примера с едно съдържание. Какво уважаваме, какво обичаме, какво мразим. В студиото тази вечер съм с професор Марко Семов. Добре дошъл, професор Семов. Един от малкото изследователи на българската душевност. Човек, който не само пише и умее проницателно да наблюдава събитията около себе си и да прави изводи около тях. Та и още един информационен повод има за днешната покана, за него след малко. Бих те помолил да коментираш двете събития. Едното на Ливърпул с български плакат и второто
тук до нас, Кръстова гора. Ще ни се нашия разговор тая вечер да ни започва с нагнетяване на така, негативни чувства. Това, което казахте, разбира се, огорчава. Но аз веднага искам да ви противопоставя на този недотам достоен духовен акт, свързан с този свещеник. Един друг много по-достоен от гледна точка на днешните неравият акт, какъвто е. Аз не знам вие дали сте ходили в Кърджали скоро да отидете да видите какъв комплекс църковен е направил отец Боян Сареев. Боян Сареев стоеше миналия четвъртък на това място. Разговарях с него. Приятно ми е, че е бил тук. И показахме даже филмче 15-минутно във вчерашния ден. В 16 часа показахме филмче за неговата обител и за делото. Една рана сутрин аз трябваше да напусна Кърджали рано сутринта, но бях му обещал да отида да видя какво е сътворило и го намерих. Този комплекс влязох, той беше отключен. Беше толкова рано, че отец Сареев не беше станал още. Обиколихме с съпругата ми навсякъде и видяхме едно наистина възраждане на духовните чувства, на религиозните чувства, е значителна част от нашите българи. И у мен се върна един оптимизъм, който бях позагубил последните години, който се състои в това, че религиозните чувства се възвръщат, възстановяват се. То е и заради друго, разбира се. Много от ценностите на нашия 20 век вече ги няма. Аз искам да цитирам тук Кисинджер, например, който много прозорливо каза, че ценностите на 20-то столетие всъщност се изчерпах. И наистина с разпада на социалистическата система се загубиха вече идеалите и аз се питам днес света с какви идеали живее. И е прав Кисинджер, като казва, че хората неизбежно ще се върнат към своите родови корени, ще се върнат към своята религия. И подобни процеси се забелязват, колкото и да е апатичен и съдбата ни днес да е толкова неоптимистична, има завръщане към родовия корен. Отец Сареев, миналия четвъртък, тук каза, че се чувства самотен в много от усилията си. Аз му казах, че има нужда от него и в София. Имахме една анкета, която сякаш хората по Софийските улици не разбираха за каква вяра става дом. И за това разбрахме се дори, че има нужда от предаване, свързано с вярата и духовните ценности, и че ще направим нещо заедно. Но ние започнахме по-голямата тема, голямата тема за ценностите на новото столетие. Заедно в самото искам начало и края на миналото. Не, аз искам да направим една отправна точка и да видим едно старо видео. Датата е 8 януари 2000-та година. В първо студио на телевизия 7 дни си говорихме ето за какво. Ръждаваме или ще сменяме ценностна система у българина? Тъй като става дума за приобщаването ни към една европейска общност с много по-малко ограничения от тези, за които и които до сега съществували. Тъй като става дума за нашето по-свободно общуване и движение в Европа и чрез Европа, то очевидно е, че някои от нашите характерови особености би било добре, ако хартишат в века, в който се отиде. И също така би било добре онова, което ни е правило винаги хора, вярващи в собствените сили, в своето национално достоинство, в националното самочувствие. Тези черти ние да ги съхраним, дори ако имаме, а ние имаме такава, една по-активна интелигенция, е по-добре тези качества да се подемат като една определена тенденция. Да подкрепяме развитието и утвърждаването на тия качества, които ще ни направят по-ярка, по-силна и по-приемлива физиономията в една, не казвам кога, Обединена Европа, но във всеки случай е една перспектива, която ние те или иначе очакваме. А от европейска гледна точка има ли парадокси в българския национален характер? Въпросът ви е колкото хубав, толкова и обиден. Обиден от гледна точка на това, че Европа малко ни познава. Европа толкова малко ни познава, че понякога ми става обидно и се питам дали това е обидно за нас, че не сме направили необходимото за да научи Европа.
Какво е създавала България в своята история, в своята държавност, уроците, които ние сме давали като държавност на Европа в своето по-далечно минало. Или това е обидно за Европа, която е прагматик, изключителен прагматик, и у нея интересите и дисциплината се е довели до един висок жизнен стандарт, тая комбинация между интерес и дисциплина. И там малко знае, за голямо съжаление, за България. Преди 5 години придвижихме ли се малко напред? Европа вече е на хоризонта, 2007 година, а ние къде сме? Не, ние сме си пак там. Европа не знае повече за нас, за съжаление. През тия години ние не можахме да изнесем в Европа по една, втора, трета причина. Много от нещата, от които Европа има нужда. Жак Атали, който дълго време беше началник кабинета на Франсуа Митеран. Два мандата, 14 години. Издаде 1994 година една малка книжка, която много бързо се ступи, Хилядолетието. В нея той написа какви хора са потребни на Европа. И той каза, че на Европа и трябват хора, които могат на европейската трапеза да внесат своята национална багра, своите национални подправки, своята национална красота и особеност, идентичност. Иначе, каза той, хора, които ще са като нас или по-долу от нас, те просто не са потребни на европейската трапеза. Бедата е, че ние през тия години разрушихме доста много от своите културни завоевания. Литературата ни боледува поради факта, че хората нямат пари да купуват книги, от което българските писатели съвсем оголяха и обедняха. Театъра ни също в желанието си да се самоиздържа е принуден да поставя пиеси, носещи не винаги високите ценности на човешкия дух. Където и да се обърнем, имаме видими процеси на национална разруха, на държавническа разруха. Европа го вижда това, още повече ние виждаме колко непрекъснато ни се повтаря, че съдебната ни система не е в ред, че корупцията в България е много тежка, много обременени сме с корумпираност. Така че, дали сме се придвижили към Европа, не мога да ви отговоря, но във всеки случай мисля, че не особено, освен преговорите, които се проведоха през тия години и за които ние, за голямо съжаление, знаем много малко какво се крие в преговорните глави. Ако използвам езика на Иван Хаджийски, взимам Гражданска смърт и безсмъртие, статии, есета и писма, и отворя на едно есе, свързано и озаглавено с политическата вакцинация. Тима Хаджийски казва, че се прави политическа вакцинация с малки дози, както в медицината, се обработва общественото съзнание, за да не поема и за да не се тревожи от големи теми. От днешния ден, например, политическа вакцинация е шума около раздадените апартаменти на държавните чиновници, да кажем, срещу голямата тема за имотите на премиера, реституцията на тези имоти. В друг план, да говорим за Белене, за атомната електроцентрала, която ще започне след няколко години да се строи, е политическа вакцинация, да не говорим за трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Кой ни вакцинира? Сами ли се вакцинираме? Във всеки случай позволяваме да бъдем вакцинирани, ако не се вакцинираме и сами. Ние сме един народ доста сложен. Не еднозначен народ. Прав е, понеже говорихме днес за парадоксите, аз се очудих, че преди 2 години не съм цитирал академик Ангел Балевски, който е наблюдавал как идват чуженците, поглеждат какво има в България и казват, вие имате много хубаво образование. Ние им отговаряме, не е хубаво образованието. Имате много хубави планини. Не са толкова хубави нашите планини. Тоест, ние винаги се противопоставим на онова, което просто го притежаваме като даденост и като народ. Имаме една любознателност, която не е доотрепана още. Но във всеки случай, политическата вакцинация, за която вие говорите, е благодетелствана, общо взето от едно масова апатия, масово отчаяние у хората, масова безнадежност, бих казал, макар колкото и силно да звучи това. А такъв народ, такива хора, които са загубили вяра вече в
промените на собственото си битие, те лесно се манипулират, лесно се повеждат наляво, надясно в една в друга посока. За съжаление, трябва да кажем и това, нашата интелигенция също се оказа в едно в една ударена позиция, доста силно ударена от безпаричието, безработицата. Тя не се умява, не може да си стъпи на краката, както и писателите ни. И да поведе и да възвърне усещането на народа ни за това, че той има много-много сериозни качества. В този смисъл министър-председателя е прав. Най-голямото богатство в България, освен природата й, паралелно с природата, са хората и то хората, които са надарени. Защото аз и друг път съм го казал, безусловно е, че ние сме един много надарен народ. Спомена в словото си вчера Симеон Сакскобургготски, за първи път го чувам, приоритети, и отново постави само цели като приоритети, Европейския съюз и НАТО. Не чух за образованието, а общо взето, ако можем от нещо да се гордеем, то в някои моменти е спорта, в други моменти са българските деца печелищи олимпиади или върхове в световната култура, които са постигнали българите. През седмицата аз казах, че още един информационен повод имаше да ви поканя. Беше представено учреденото движение за национално съхранение. И достойно влизане в Европейския съюз. Национално съхранение. От кого? Какво ще съхраняваме? Има два процеса, които неизбежно ни карат в две посоки поне да се да дигаме някаква броня и да се самоопазваме. Първият процес е, че деструктивни процеси вървят вътре в самата ни същност като народност, като народ, като нация. Тия деструктивни процеси искат своя анализ, но накратко казано, те са свързани с загубата на държавността, с загубата на приоритети, да се послужим и ние с вас, с тази парламентарна дума, защото нашите депутати без тази дума не могат да се изкажат. Тези важни, най-важни позиции, които ние трябва да отстояваме, са свързани, пак повтарям, с разрухата на държавността, с загубата на националната култура, на национални ценности, на български език, от една страна. От друга страна, България трябва да влезе в Европейския съюз, а Европейския съюз е вид глобализирана система. Както цялата глобализационна посока, по която се движи света, предполага разруха на националната идентичност. И някъде тя се постига. И тук, според мен, е важно да разберем, че тези от народите, които се умеят да съхранят своята национална и културна идентичност, те ще бъдат обозначавани като факти, като значими духовни, социални и държавнически факти в бъдещия световен ред, а тези, които не могат да се самосъхранят, са обречени на бавно изчезване, изчезвали са градове, изчезвали са родове, изчезвали са и държави, изчезвали са и цивилизации. Значи демографията на България показва много тревожни ето, ви тенденции. Ето, друг много тревожен въпрос. Но и духа на българина сякаш. Има ли достатъчно сили гражданското общество да окаже натиск за опазване на тези истински ценности? Аз съм убеден, че има сили и даже вече има симптоми за самосъпротива. Вие казахте, че вчера на 3 март не сте видяли по улиците и у знамена също така не сте видяли. Аз пък видях в нашия квартал Младост, в който живея, за пръв път от, може би за пръв път въобще, толкова национални знамена да бяха спуснати през прозорците. Трябва да ви кажа, че моя край Троянския, аз съм от едно село Видима, това е може би най-хубавото село в България, най-красивата част на планината е там. Там се появиха много собственици на вили и пред всяка вила има побит един пилон. И на този пилон се вее българското национално знаме. Фирмите, гражданите, пред телевизия 7 дни и ние издигнахме знамената и националното и на телевизията. Всъщност подсещам се да благодаря, уважаеми зрители, на тези от вас, които днес се обадиха в телевизията, които през вчерашния ден звъняха и благодариха и се забелязали усилието ни да направим във вчерашния ден само българска програма. Благодаря ви за това. Аз говорих за знамената, обаче, които по стълбовете вместо
табелките майонеза или някой GSM оператор опасва цяла София, които на склад ги има, не се появиха. Държавата не положи и общината респективно никакво усилие да даде един белег за собствено себеуважение. Вижте, аз не мислих да се набъркваме в политическите процеси, но политическите многобой, не двобой, а многобой, които се започват отново, които се вихрят и те не са прекъсвали, отнемат съзнанието на нашите хора, които се занимават с политика, от такива значими национални ценности, които правят народността, които правят нацията. Вие говорите за изправо, поставите въпроса за крайно отрицателния прираст на българското население, за абсолютно тревожната картина, която се очертава вече и която продължава и ще продължи да се очертава за бъдеще. И в същото време виждаме в парламента по този въпрос не се говори. И аз се питам, като минат още 10-15-20 години, кой ще избира нашите депутати? Не се говори по още един документ. Аз ще покана неговите автори да разговаряме. Между другото, част от тях са членове на движението, което беше учредено. Българска национална доктрина. Да. Четвърто издание, отново в парламента, отново без внимание. Та в констатациите в началото, политическите партии у нас нерядко са поставили и поставят партийните над националните интереси на България. Политическите партии в България често са проводници на чуждестранни и по-малко наши национални интереси. Зависимост от външните фактори, плод на еднолични, конюнктурни решения, национално безотговорна и рядко продукт на чист патриотизъм и родолюбие. Липсва приемственост и последователност. Много тежки думи, отнесени към цялата политическа история на България. Тежки думи. Носи ли ги българина в себе си? Защо е така? За голямо съжаление, българската политическа действителност се е развивала и славила така, че който е във властта, той си урежда добре живота. Затова стремежа и битката да се по някакъв начин да се намъкнеш във властта. Винаги у нас е била много, много упорита. Защото съвсем... който е във властта, никога не остава нито гладен, нито без жилище, нито без други, както сега обичат да кажат много хора, без други екстри. Властта в България винаги е давала много и аз не винаги съм казвал, че отнемете на българските политици привилегиите, за да видите, че в министерството ще останат само портиерите. Ето защо битката за властта у нас е толкова голяма. У нас се влиза във властта и това не го откривам аз, за да се забогатее, за да се открадне, за да се натрупат състояния. А не когато ти вече си направил това, когато си доказал на всички, че ти си факт, обществен факт, значим факт, тогава да влезеш във властта, за да раздадеш на другите онова, което ти си научил. Парадокс е обаче, че 10 години, ако върна назад, Тодор Живков за апартаменти, след това Димитър Попов за апартамент, Андрей Луканов за апартамент, сега отново апартаменти. Значи най-голямата ценност е едно жилище по някакъв начин така спечелено с малко компенсаторки, на по-ниска цена, с малко далавера, шмикилък. Не ме разбирайте погрешно, но това е дълбоко лежи в българската душевност. Българина не е направили къща, един мъж, който не е построил къща, дълбоко в недрата на нашата същност е усещането, че той, който не е могъл при живота си да направи на къща, той не е живял пълноценно. Може би друго, че трябва. Най-напред да направи къща и след това да кажем, че става за властта. Така мисля и аз. Нека видим какво в анкетата записа вчера нашия репортер по улиците на София. Поред вас, горди ли сме, че сме българи? Трябва да сме горди. А прочита ли достатъчно паметта на предците си българския народ? Не. Защо е така? Не виждате как са. Може ли това да е празник с 200 човека? Няма и толкова сигурно. Аз ще да ме следващия въпрос. Лечи ли, че е празник и вие как се чувствате? Всеки си го чувства за себе си, но празника си е празник. От тук особено не личи, може би на други места да има събрали повече хора. Трябва да сме горди. За съжаление слушам често пъти от граждани, че... Значи не тачим достатъчно паметта на предците? Не. Защо е така? Увлекахме се в този глобализъм,
световен и помислихме, че националното трябва да се изостави назад за сметка на световните проблеми. Да, горди сме и трябва да бъдем горди. Затова, защото България, това е една от най-старите цивилизовани нации, не само в Европа и на Балканския полуостров в света. Ами трябва да сме горди, наистина. Затова, защото ако не беше руският народ, днес България щеше все още да влачи оковите на турския поробител. Горди сме, разбира се. И крайно време е да възродим тая традиция, да честваме тоя така свят национален празник. А би трябвало да сме горди. Аз съм горда, че съм българка. Уважаваме ли достатъчно миналото си? Уважаваме го повече в мислите си, а не толкова в действията си, на практика. Защо е така? Може би от времето, в което живееме. И може би трябва да преоценим националните си ценности с това да се гордееме, но това трябва да стигне до сърцето на всички. И на млади, и на средното поколение, и на възрастни. Горди сме, но много малко се грижим за това, да защитаваме това име. Еми не може да не се чувстваме, защото ние винаги сме били горди като нация, като народ. Еми горди сме, разбира се. Тук сме се родили, тук живеем. Въпреки, че живота е много труден, обаче аз съм горда, че съм българка. Това е много голямо радост и сме догорди, защото България е една от страните с най-голямо и най-дълго минало. Ако погледнем 1300 години, знаем какво представлява България. Така че няма начин да не сме горди. Няма начин. Други въпроса, че изживяваме икономически стресове, които до голяма степен те си имат своите негативи, обаче за да се наричаш българин е голяма чест. Голяма чест, каза последния събеседник на улицата. А познава ли българи на себе си? Мисля, че да. Мисля, че да, но у нас има едно неуравновесено национално и личностно самочувствие, преди всичко национално. Ние с много голяма лекота изпадаме в голям възторг от себе си, от това, което сме, и със същата лекота можем да развием един потресаващ нихилизъм и самоотрицание и готовност да се оплюем при неуспех, при отчаяние, при... Това го виждаме навсякъде. Това е част от противоречивото развитие на българската история, от бързите възходи, за които Петър Мутафчиев говори в историята ни, но от много бързите сгромолясвания, които са създали, крайна сметка, като един исторически продукт, усещането за крайни състояния на нашето самочувствие. Също и тия хора, които казаха тия хубави думи за това, че са много горди, в други условия биха казали, ние българите сме това, другата смело, крайност. Смело мога да попитам автора на три тома народопсихология българска. Кои са чертите на българската душевност? Или характерните особености на българската душевност? Аз ще кажа няколко. Не мога да изреда всички, но бих казал няколко. За мен е най-възхитителната черта в българската душевност е любопитството към света и свързаното с него ученолюбие. Ние сме един отворен народ за познание, един отворен народ за контакти, един отворен народ за гостоприемство, което не остава незабелязано. Тези три черти за мен са изключително съществени. Второ, ние продължаваме да бъдем въпреки всичко един сърдечен народ, един милостив народ. Готов, въпреки драмите си, драмата и днес, в която живее, да отделя от залъка си и погледнете колко бедни хора от своята отчаяващо ниска пенсия от 50-60 лева, при случай на болно дете отделят по 10 лева, за да подкрепят. Тие 10 лева разбират се един шамар за нашата държава, на плесница върху нашата държава. Но те говорят за едно вътрешно благородство, което в нашия народ аз винаги съм забелязвал и винаги високо съм ценил. А може ли да се възпитава тази душевност? Могат ли политиците, ако имаше глава душевност и трябваше да я затворят, макар че ние не знаем в нито една от главите какво е записано и, и те първо ще носим последиците от това, но ако имаше глава душевност, какво трябваше да обещаят българските политици?
Никак не мога да предвидя един български политик какво ще обещая, когато от него поискат нещо да обещая, а и дори когато не му го искат. Бяхте водеща фигура в движението за спасението на 3-ти и 4-ти блок в Козлодуй. Книга написахте, ще остане в историята, съдбата на реакторите, тяхното градене. Отказахте ли се? Моля? Отказахте ли се от борбата? Не. Ние не сме се отказали от борбата, но вие говорихте одеве за израза, който употребихте, беше не манипулация, а политическа вакцинация. Сега точно такава политическа вакцинация се вихри пред очите ни. АЕЦ Белене. Много хубаво. Само, че кога ще бъде готово това АЕЦ Белене? Минимум 10 години трябват, за да го видим като факт. За да се стоплим на неговите електрически светлини и топлини. А до тогава ще бъдем закрили 3-ти и 4-ти блок. След 3-ти и 4-ти блок съвсем естествено рухват и 5-ти и 6-ти блок. Да. От какво ще се грее и топли България? Неефективно става производството. Тогава трябва да започнем да работим на Марица изток. Нискокалоричните каменни въглища, които ще произвеждат скъп ток. И българският народ ще плаща един ток на много висока цена. Да, в момента имаме 18-20% резерв в енергийната система. След затварянето на 3-ти и 4-ти блок ще спаднем под необходимите количества електрическа енергия, която имаме. А Европейския съюз в своите стандарти препоръчва всяка страна да има 15% резерви. Вижте, искам да кажа пределно ясно, че в Европейският парламент има хора, депутати от Англия, има и от Франция, които непрекъснато дават по някакъв начин чрез българи тук да дойде информацията, да дойде новината или техното усещане, че те в никакъв случай не държат на всяка цена да затворят 3-ти и 4-ти блок. Тоест, ние сме изправени като че ли тук да водим една война срещу собственото си правителство. Такава война винаги е много трудна. Изключително трудна. Но в всеки случай аз мога да ви уверя, че в Европейския парламент има хора, които обичат България, които разбират драмата, която неизбежно ще ни споходи след закриването на цялата ни ядрена централа, преди да я построи на другата. Макар че разчетите вече за строежа на другата са готови, но възниква въпроса, а кой ще плати тази другата централа? Изобщо тук има много въпросителни, по които, за съжаление, отговорните хора у нас избягват да... Движението за национално съхранение ще вземе ли отношение по този въпрос? Той е национален въпрос. Той е въпрос на оцеляване на България, на това, което е останало от българската икономика, на потреблението. И понеже говорим за душевност, тази душевност и политическо поведение, така казват науковедите по света, в новото столетие се формира не на базата на труда и на професионални общности, а на базата на потреблението. Какво купуваме, какво получаваме, как живеем, какъв е стандарт. Така се формират групите. Затова политиците ги отделихме. Живеят добре, друг начин на мислене имат. Но темата Козлодуй, АЕЦ, движението, ще се занимава ли с нея? Вижте, част от хората, които са в това движение за национално съхранение и достойно влизане в Европейския съюз, и част, една малка част от тях са и членове на Гражданския комитет. Бедата е, че ние като народ, ето пак се връщаме към темата, която така или иначе тази вечер водеща, ние като народ, като че ли чакаме пак някой друг, както е било много пъти в историята ни, друг да се заеме с грижата за нас, друг да ни свърши работата, нашето българско дано някъде някой се досети да ни помогне, а не успявахме и не успяхме наистина да се самоорганизираме в една значителна национална съпротива. Това, което между другото ни препоръчват от Европейския парламент. И което успяха да направят чехи, унгарци, поляци. Естонци. Полският президент беше казал, да, твърда ни е позицията по отношение на Европейската конституция, но защото е твърда, ще знаят, че сме стабилни. А нашата позиция се мека, и нестабилни. Аз имам за пример още един проблем, който тепърва ще се проявява. Така не съвсем прозрачно или изобщо непрозрачно извършената приватизация на Българската телекомуникационна компания. Оставам на страна цената, която е 20 пъти под реалната цена на
състоянието на компанията, възможности сама да се да инвестира и да се самофинансира. Но взимам предвид пак затворената глава телекомуникации и задълженията на държавата, които никой не знае. А държавата ще трябва да плати на частен оператор след това, за да ги изпълни. Защото не Viva Venture се поемала задълженията в глава телекомуникация, а държавата ни. Вижте, има още един въпрос, по който никой не желая да говори открито. Той е, че България в момента жизненият стандарт на българите е 25 пъти по-нисък от жизнения стандарт на страната с най-нисък стандарт, членка на Европейския съюз. И каква духовност ражда този стандарт? То е ясно и очевидно каква духовност ражда този стандарт и е цяло чудо, че този народ нашия се оказа с духовност скрита и под нотите и още издържа. И още е духовен народ. Но това не може да бъде безкрайно, защото сривовите в средното ни образование, след това в висшето ни образование, сривовите в духовността ни, аз бих добавил тук и въпроса за езика и за опростяването на отношенията ни. Всичко това не може да ни доведе до един общ упадък, който няма да се харесва и той не може да се приеме от Европейския съюз. В новите функции, член на Съвета за електронни медии, ще успеете ли да се приборите за съществено занимание на съвета по съдържателен въпрос, такъв какъвто поставихте въпроса за езика в електронните медии, например? Допусках, че ще ме питате за това сем, но не очаквах се пак, че трябва да отговарям на такъв въпрос. Айде, питам за език. Дали можем да постигнем нещо? Да. Ами ако вие ни помагате, ако телевизиите, хора като вас, други водещи с лично присъствие в духовния ни живот, ако те рекат да мобилизират възможностите на своите телевизии, на своите радиа, на своите вестници, няма как да не успеем. А ако вие се дръпнете отстрани и кажете, чакай да ги видим сега, тие сами какво могат да направят, ще направим това, което в България най-често става. За телевизия 7 дни не се отнася, ние държим на националните. Но има един друг голям въпрос. Въпросът за създаването в българска телевизия, говоря за телевизиите, но с радиото може би е същото, в този златен фонд, който националната телевизия просто поради липса на програмно време или поради други причини не използва. И никой няма достъп до него. Значи той може да се закупи, да, на цена 4 пъти по-висока, отколкото американските филми. Нещо, което е създавано и трябва да е национално достояние. Този фонд би трябвало да има някакъв ред, за да се ползва. За да се ползва в програми, които се обръщат към българщината, които ще припомнят кой е Апостол Карамитев, кой е Спас Джонев. Много е къса паметта. Забравяме предците си. И Апостол Карамитев вече се оказа, че не го познават студентите дори от надпис. Ами, значи оказа се, че аз го дадох като пример веднъж. Една девойка, умно будно момиче, 12-ти клас в Стани богат. На въпроса на водещия, с какво се е занимавал Тодор Живков, на какво е бил, по-от Люти Чушки и подписа там, на Борис Димовски в Люти Чушки. И тя каза, ами не знам. Късата памет, манастирите, тези шедьоври, които бяха изработени от българско документално кино, с много грижи на държавата, с много платени от целия народ, стоят и никой не ги използва. Ще, понеже около телевизията и нейното ръководство сега има проблеми, аз ще си спестя правото на мнение по въпроса, който повдигате, но мога да кажа, че това е един основателен въпрос. Тези натрупани духовни богатства, национални богатства, не могат и не бива да стоят в никакви складове, тъй като ние точно през тия години, в които наближаваме Европа и Европа очаква да види срещу себе си една държава с собствена духовна физиономия, те трябва да бъдат извадени, да бъдат раздвижени и по този начин някакси нашето общо самочувствие да дръпне, да се вдигне, защото признайте, съгласете се, че никъде не обичат хора, които нямат самочувствие, нито пък достоинство. Аз питам, защото сте съавтор на една книга, Будители народни. Пазим ли достатъчно заветите, будителите, имат ли достатъчно място в живота ни? И факт е, че тази книга стои непродадена общо взето, отговаря на въпроса.
А тя е написана от... Верно, аз съм съавтор, един от съавторите, но другите са по-добри автори от мене. Професор Георги Бакалов, професор Дойно Дойнов. Тая книга, нито Министерството на образованието прояви особен интерес към тези будители, нито някъде другаде, тя живна и аз много благодаря, че вие напомнихте за нея. Защото в тази книга са събрани портретите, ореолите, богатството на душевността на най-значимите хора на България. Телевизия 7 ни има малък архив, скромна е историята като време, но го пази. Има един човек, който за мен е будител и който едно последното му телевизионно присъствие беше в телевизия 7 дни. Разговарях с него на днешната тема, малко по-друго измерение. Нека видим. Изказване на премиера в парламента в деня на Лепки. Погребахме национализма, каза Иван Костов. Вреден ли е национализма за България? Въпросът за национализма е голям проблем. И научен, и социален, и политически. Нали? Трябва да кажа, че той първо ни е понятен на премиера Иван Костов. Национализма е едно течение в световната история. Една проява на най-могъщи мигови в развитието на отделните нации, когато те се консолидират, когато се обединяват, когато се освобождават и когато се напълват своето съзнание с общи идеи за общи цели и общи помисли. Разбира се, национализма в българското развитие в последния век, когато България рухна като държава по същество, се проявява главно като политически аргумент. Вие знаете на времето след 9 септември цялата буржуазна политика и цялото наследство беше обявено за националистическо, за да бъде ликвидирано и за да бъде последователно променено. Сега се оказва по същия начин. Обявява се за национализъм нещо, което е дълбоко свързано с съкровените чувства на хората към тяхното отечество, към тяхната родина, към техния народ. Нали? Обявява се за национализъм нещо, което противодейства на управлението в настоящия момент, защото трябва да бъде ликвидирано. Историческата безотговорност. Какво предполага отговорността днеска? И това е последният въпрос, уважаеми зрители, за днеска. Отговорността предполага да се знае какво трябва да се направи, как да се направи и да се изберат хората, които могат да го направят. Три неща предложи, уважаеми зрители, професор Генчев днеска през месец март, в вечерта, когато говорихме за българската история. 99-та година, месец март. Видях и трогателно беше, че видях отново Кольо Генчев и го видях отново в своята родолюбива мъжка българска позиция. Аз искам да продължа неговата мисъл. Без да опонирам на който и да било, никой не е погребал национализма и аз си позволявам да кажа, че национализма въобще няма да бъде погребан. Колкото и глобализма да се развива, той ражда своята антитеза. И примера, който ще дам, няма да е с, хайде да ни казваме, с наши български патриоти, аз ще говоря за Маргарет Тачер, която преди година и половина-две издаде една великолепна книга «Изкуството да си държавник», в което казва, че всяка борба срещу нациите, срещу националните структури е обречена на успех и я очаква сблъсък и нерядко кървав и отчаян сблъсък. Следователно, Кольо Генчев отново се показа това, което той беше. Един мъдрец, който виждаше надалече, Николай Хайтов продължи тази идея, като казваше, че национализма не е мръсна дума. А също мисля, че национализма е едно родолюбиво чувство. Не говорим за шовинизъм. Говорим за любов към отечеството и защита на ценностите, които историята е отгледала в това отечество. Снощи в словото си президента Първанов в Бояна каза модерен патриотизъм. Да. Модерен патриотизъм. Значи сигурно включва и отношението към Европа. Аз отварям материалите от третото общо събрание на БАН, където са определени стратегическите цели и функционални приоритети на Академия на науките. И така с радост откривам, че в политика, в приоритети, в теми, с които Академията на науките ни ще се занимава, е научното обслужване на българската държава и общество. Икономическо развитие на обществените отношения и структури в България в условията на пазарна икономика и гражданско общество. По-нататък следват и другите теми. Хубаво е, че Академия на науките ще се занимава и го свързвам с чутото, което каза
професор Николай Генчев. Та той каза, три неща са необходими. Да се иска да се направи, да се знае какво да се направи, да се изберат тези, които могат да го направят. Какво ни липсва до сега? И трите ли? Или до третото опираме? И трите не, но третото да. Тук аз съм си мислил много пъти, че ако с нещо Господ е искал да шамароса българите, е било това. Сами по себе си изключително можещи, надарени хора. Но ние не можем да работим събрани заедно в името на общи каузи с някои малки изключения в историята си. Отварям... А пък когато се появи политическата примамка и подмамка, тогава вече се явяват едни чувства, които ни разделят, които ни разбиват. И тогава въпросът за кой може да го направи, увисва във въздух. Отварям друга страница, позната на зрителите и на читателите. Ще ви попитам кога остава време за нея. Не на изследователя, не на университетския човек и академичния човек, професор Семов, а на белетриста, на публициста. Показвам една нова книга, Марко Семов, Цената. Показвам и я взимам точно в момента, когато говорим за това, как сами в други общества, в друга координатна система може да постигнем резултат и как тук, в страната, в нашето обкръжение, резултатът е по-слаб и сякаш невъзможен за сега. Но цената, защо цената? Защото това е цената на един имигрантски живот, но не на всеки имигрантски живот въобще, а цената дори на един успял български лекар в Франция. Една страна, която го приема, една страна, в която той се налага като голям кардиолог и въпреки всичко проблема, той щастлив ли е? Той доволен ли е от това, което той е постигнал, а той е постигнал много? Тоест, проблема е не въобще дали е щастлив или добре се чувства този, който е несретник в чужбина. Аз лично, чрез съдбата на този лекар, доктор Цветанов, който е жив и здрав. А има прототип? Има прототип и той си дойде за премиерата на книгата. Именно чрез него се опитах да поставя въпроса. Въобще, възможно ли е, ако говорим за човешкото щастие, възможно ли е имигрантското щастие? Има една фраза, която се употребява твърде често, че се виждат, има щастливи, има богати имигранти, но щастливи имигранти няма. С това аз не опрекам абсолютно никого. Просто поставих въпроса пред себе си и пред тези, които ще прочитат тая книга, за щастието, дори при най-благополучния резултат, при най-благополучния резултат. И се убедих, че там, на чуждата пейка, на чуждата земя, под чуждото небе, то не може да бъде пълно. Пак е въпрос на душевност, защото ще имаме възможност да се убедим, че част от управляващия екип на България, който дойде отвън, след като излезе от властта, просто ще си замине. Пожелавам им да бъдат щастливи. Попитах, кога остава време? Ето още една среща. Това са разкази. Пак ли от действителни случки или са повече художествена измислица? Не, всичко това са действителни, почти действителни случки с хора, с които съм се срещал през битието си на селски юнак. По-късно малко. Това са случки, които са ми отваряли очите за много неща, за които ми се струва понякога, че днешните деца, които нямат селско детство, са лишени. Защото детството в града е едно, детството на селската мера с добитъка сред природата, по реката, сред ветровете, сред дъждовете, сред снеговете е съвършено друго. Започвате една тема, ще върна още по-назад. Корена в Троян, в Балкана, а родителите какви бяха на Марко Семов? Усетих вълнение за вятъра, за реката, за селото. Ама и семейната среда има значение за духа. Без да се пускам много приказки, може би ще кажа най-баналното, но те бяха почтени хора. А тези хора, безкрайни хора,
ги е нарекал Марко Семов. Безкрайни хора. Книга за срещи с интересни хора от света. Аз ще попитам. От всеки нещо е останало, нещо е научено. Една вечер с Хавел. Аз имам пристрастие към Чехия. Верно, знае. За какво си говорихте с Хавел? С Хавел беше току-що излезнал от затвора. И беше поканен в един нощен клуб, между клуб и бар. Аз носех и нощен коняк и ме попитаха чехите, чехски журналисти, искам ли да се запознаят с Хавел. Така се запознахме, седнахме на една маса, дълго разговаряхме и тогава той ми зададе един въпрос. Вие защо сте тук? Аз му казах, че сме там на един фестивал на документални филми. Той му пита, какви документални филми правите в България? Аз му разказах накратко. А това, което правим ние в Чехия, вие правите ли го в България? Имаше твърде много хора, познати и непознати. Аз не му отговорих много еднозначно. Той замълча и каза, ако се бавите още, губите ценно историческо време. И не ни оставяйте сами. То е било някъде? Това беше 88 година началото. Харта 77 е действала след нея. От Дмитрий Шостакович и по-нататък. И Ванга. Между тези световни личности, Ванга. С какво Ванга? Голяма тема е тая. Не знам дали трябва да се намествам аз в нея, но Ванга във всички случаи ми остави усещането за една космическа необятност, за едно космическо общение, което тя можеше, съвсем очевидно. Даже един мой приятел, покойник вече, професор Георги Ангушев, който работеше с руски екипи от психолози и следваха Ванга, ми беше казал веднъж следното. Съвсем доказано е, че Ванга контактува с мъртвите. Всичко друго горе-долу разбираме като учени от нейната същност. Но как общува с мъртвите, това нито можем да го обясним, нито имаме достъп до тази нейна космичност. Я сега чета една книга на Ернст Молдашев, откъде сме произлезли и Градът на пълговете, в които се оказва, че Ванга всъщност е част от тази необятност, една от малкото, очевидно посветени от не знам кого личности, която е имала очи за работи, за които милиарди други хора нямат. Скачам от темата Ванга и тя се стараеше да предскаже, да каже, да познае, да ободри, че идва нещо добро и въпреки това циклично се повтаря в България нарушаването на обществения договор между избиратели и управляващи. Ето отново. Днес е внесен от Коалиция за България вот за недоверие към правителството, свързан с социалната безотговорност и сериозни нарушаване на конституционни права на българина. Разминаха се обещанията на сегашния екип управляващи преди изборите с практиката, която беше показана като възможности на от управленския екип. Защо се нарушават? Пак ли Шумен мрази ЦСКА? Защо? Преди 13-14 години се нарушавах. Сега се нарушават тия договори, защото демокрацията е това. Нарушаване на договорите. Но създаване на някакъв ред в това нарушаване държи. Съжаление, у нас демокрацията ни се яви като в качеството си на един хаотичен живот, в който избояха ниски страсти, болни амбиции, кръвожадност, ако искате. И част от всичко това е тази омраза, която виждаме навсякъде и която ни мъчи, измъчва ни, души ни тази омраза помежду ни, вместо да ни свободата на общуването, на по-либералния живот, който живеем, вместо да ни обедини и да ни даде подкрепа един спрямо друг, ние отиваме в Англия и носим такъв лозунг Шумен мрази ЦСКА. Спасение ли са гражданските формирования? Мисля, че да. От този модел. Аз не виждам какво друго е спасение, ако те не са спасени.
Политическите партии обаче непрекъснато се стремят да ги разрушават. Естествено. Аз съм свидетел. Естествено. Даже участвахме и подкрепяхме телевизия 7 дни, Свети Георги Софийски и Годо. След това, Бог да го прости, имаше трибуната и тук сякаш започна идеята на доктор Петър Диратлиев с Клуб 100 и създаване на управленски програми. Всичко това придърпат един от интелектуалците в ляво, друг в дясно, трети за климат, за четвърти компромат, беше разрушен. Ще устои ли, връщам за това, защото е много сериозна идеята. Сериозни са хората в, как да го нарека, клуба или тези, които основават това движение за национално съхранение. Сигурно ще има много желаещи да се включат. Как ще се опази движението? Как ще се опази от апетитите върху, ще го кажа грубо, да бъде яхнато от политическите сили? Това е един сериозен въпрос, но аз мисля, че в това движение влизат хора, които не са управляеми така лесно. Това са хора, които имат много добре изградена гражданска позиция, социално положение, което не зависи общо взето от политическите сили. Това са хора, които имат глави на раменете си, не целюшкат вляво, вдясно, нагоре, надолу. И мисля, че трудно ще се предадем на една или друга политическа пристрастност. Мисля, че ще устискаме. Това, което, разбира се, мене ме смущава, то е, че интелигенцията трудно се организира за колективни действия, тъй като всеки интелигент си е по своя му личност. Силната индивидуалност. Силната индивидуалност е подчертана. Но и целият проблем е този. Как ще се умеем да покорим индивидуалността на една обща национална Това са хора, които са постигнали извън сферата на политиката, доказали и реализирали се, оставили следа, могат да поведат нацията, могат да променят или, ако не да променят, да оказват непрекъснат натиск. Това е горе-долу идеята. Да видим дали ще получат уважението. Ние бихме искали онова, което е национално полезно, национално добро да го подкрепим, категорично да го подкрепим. Но това, което е очевидно вредно за живота ни като народ. Онова, което ни разрушава, да му се противопоставяме, но аз отново си изказвам твърдото убеждение, че без подкрепата на българската журналистика този натиск би бил много-много затруднен. Дори ако искате, една от идеите, които, една от формите, които искаме да преложим е примерно да поканим един министър на здравеопазването във време, в което здравеопазването е в видима криза. И да станат срещу него 10 български професори медици. И да му поставят своите въпроси и своите виждания за това каква е реформата или каква би трябвало да бъде реформата, за да не умират хората без лекарства, защото не могат да си купят лекарства. Бих искал да го видя той как ще каже, не ме интересува какво мисли професор Чудомир Начев, или председател на Съюза на учените, който е един блестящ хирург. Имаме още няколко имена, много значителни медици, на които не можеш да кажеш. Не ме интересува вие какво мислите. Защото за тях вървят други стотици, да ни кажа хиляди лекари. Телевизия 7 ще ви подкрепи в това начинание. И понеже имаме само 30 секунди още, искам нещо за самочувствие на зрителите. Това, което бих казал на зрителите, без да изпадам в положение на някакъв наставник, е ние сме хора, които имат качества. Това да не го забравяме никога. Да не коленичим, без да има причини сериозни за това, защото един народ с толкова качества трябва да ходи изправен по света. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. Професор Малко Семов каза на финала да застанем зад хората, които имат качества. До нови срещи!